Тежкоатлетически спортен клуб Русе спечели първите места при кадетките до 17 години и кадетите до 15 години. Към тях възпитаниците на Кръстина и Радослав Атанасови прибавиха още 4 отличия. Две купи за второ място спечелиха при момичетата и кадетите до 17 години, а трето място заеха кадетките до 15 години и момчетата. Юношите останаха 6-ти в отборната надпревара. Асен Асенов пък се класира първи в категория до 56 кг при мъжете. В основата на доброто представяне в отборното състезание бяха добрите лични резултати на младите русенски спортисти. Първи в своите категории станаха Мирена Панева, Валя Ахмет и Виктория Станева при момичетата, Стилияна Маринова и Ивета Иванова при кадетките до 17 години. Първите места при кадетите в същата възраст заеха Ангел Русев и Кристиян Йорданов. При юношите Силиан Гроздев завърши втори в категория до 69 кг. На същото състезание 16 щангисти на треньора от Русенското спортно училище Златан Ванев спечелиха отборните титли при кадетките до 15 години, кадетите до 17 години и при юношите до 20 години. В отделните категории първите места заеха Милица Иванова, Красимир Павлов, Роберт Димов и Румян Пеловски. Здравко Пеловски и Петър Георгиев се класираха втори, в изхвърлянето Симеон Ванев също завърши на втора позиция. Куриозното в случая е, че русенските състезатели, 14 от които са ученици в именитото спортно училище, печелят медали не за родния си град, а за Сливен. Причината, както вече TVN показа в репортаж, е, че клубът на трикратния световен и четирикратният европейски шампион няма лиценз от родната федерация. Необходимите документи са подадени в централата повече от половин година, но отговор не е получен. И докато Българска федерация по вдигане на тежести мълчи, медалите на младите русенци ще отиват в посока Сливен.